Ами Мартине, вместо да кажем най-възрастния, ще кажем най-опитния в националния отбор по волейбол. По-добре звучи. Нали? Със сигурност звучи по-добре. А как ти звучи изречението България медалист на европейско първенство в София? Много хубаво. Много хубаво звучи. Ние вече сме медалист от световно. Със сигурност ще звучи по-добре шампион, което означава златен медал. Мечтата на всички тук. Колко близо е тази цел, защото знаеш, че конкуренцията вече ви гледа все повече вас? Не мога да кажа, ние със сигурност работиме всеки ден за тая наша мечта. Доколко ще изпълним това наше желание, всичко зависи от нас и от нашата работа, която изпълняваме всеки ден тук в залата и извън залата, естествено. Питах и другите момчета преди теб от националния отбор. Тежат ли обаче вече очакванията, когато влизате на европейско като втори в света? Със сигурност погледите и на феновете в България са към вашите резултати и успехи. Ами, не бих казал, че тежат. Със сигурност ще имаме по-голяма отговорност и това е пределно ясно на всички в отбора, и играчи, и щаб и така нататък. Според мен ще се справим с това нещо и аз поне не го виждам това нещо в момчетата да има притеснение или нещо подобно, но и по-скоро ще ни повлияе като още по-голяма мотивация. През миналото лято бяхте близо до финалите в ВНЛ. Възможна цел ли са сега това да е част от надграждането ви през волейболното лято? Ами бяхме на косъм, за съжаление, миналото лято. Според мен, аз лично бих казал, че тази година ще се представим доста по-добре и се надявам да се представим по-добре още на ВНЛ, а не да чакаме голямото европейско първенство. Понеже ти си един от малкото щастливци, които на рождения си ден откичи среброто, надяваш ли се злато да откичиш на твоя рожден ден, 30 рожден ден тази година на европейски? Дай Боже, да сме живи и здрави, най-важното. Да бъдем в най-добра форма. Нямам търпение за европейското, пълна зала, фенове, атмосфера, емоции. Просто нямаме търпение вече, пък дали ще имам пореден подарък за рождения ден, вече ще го видиме. През миналото лято дори Джан Лоренцо Бленджини се научи да казва българи юнаци. Какво си пожелаваш да се научи някъде края на септември да казва? Той отдавна се е научил на много български думи, но може би още е срамежлив да ги казва. Миналото лято го помня още на автобуса, че пееше с нас и с всички фенове и беше много хубава емоция и на него му беше много хубаво. Надяваме се това нещо да се повтори още края на това лято. Има и предвид, че това лято е и 40 години от първата и единствена европейска титла. За съжаление при младежите 86-та в Пазарджик. Надявам се вие да подобрите това лято. Ами надявам се. Както казах, Бог си знае работата. Ние даваме абсолютно всичко от себе си. Имаме огромно желание за работа и ще видите днес за какво става въпрос на тренировката и сами може да прецените. Благодарим ти, успех! Благодаря.